Новините днес. 6 нови случая на новозаразени в областта. Колко са в страната новите случаи и вакцинираните? Над 500 участници в фолклорния фестивал Орфеево Изворче. На 20 юли в зала Пет Корачев Славейков ще се проведе публично обсъждане на изпълнението на бюджет 2020. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. Аз съм Катя Димова. Мъж е привлечен като обвиняем за това, че е организирал предлагане на имотна облага с цел купуване на гласове. Престъплението е по член 167, алинея 3 от наказателния кодекс. Това съобщиха от прокуратурата. В периода 28 юни до 9 юли в град Павел Баня, област Стара Загора, са и възложил на за А, да му намери хора, които да бъдат склонени да упражнят избирателното си право в полза на определена политическа партия срещу заплащане, както и да изготви списък с имената им, с цел деня на изборите да упражнят избирателното си право, посочвайки определен номер в бюлетината. Престъплението е по член 167, алинея 3 от наказателния кодекс, съобщиха от прокуратурата. Активната работа по разследването продължава, като до момента са извършени множество действия, претърсвания и изземване на веществени доказателства, разпити на свидетели и приобщаване на писмени доказателства. Разследването е образувано и се провежда под ръководството на районна прокуратура Стара Загора. С.И. е задържан за срок от 72 часа с оглед внасяне на искане до съда за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража. Съдът уважи искането на районна прокуратура Стара Загора и прие, че се касае за висока степен на обществена опасност на престъплението и на извършителя му, който е осъждан. Определението на съда не е влязло в законна сила и подлежи на обжалване. За последното денонощие са установени 83 нови случая на заразени с коронавирус при направени 14 723 теста. Положителните са 0,56 на 100. Четирима души са починали, сочат данните в единият информационен портал. В област Стара Загора регистрираните нови случаи са 6. За последното денонощие са поставени 8427 дози ваксини, с което поставените дози стават общо 1 860 993. Публично обсъждане на годишния отчет за касово изпълнение на бюджета и на сметките за средства от Европейския съюз на община Стара Загора за 2020 година ще се проведе на 20 юли. Подробностите. Председателят на Общински съвет Стара Загора Мария Динева кани старозагорци за участие в публично обсъждане на годишния отчет за касово изпълнение на бюджета и на сметките за средства от Европейския съюз на община Стара Загора за 2020 година. Обсъждането ще се проведе на 20 юли от 17.30 в зала Пет Корачев Славейков в сградата на общината. Материалите по публичното обсъждане ще бъдат публикувани на интернет страницата на община Стара Загора. Становища по годишния отчет за изпълнение на бюджета и на сметките за средствата от Европейския съюз се предоставят в периода до 20 юли в деловодството на общината или на мейл. Във връзка с обявената извънредна епидемична обстановка, обсъждането ще се проведе при спазване на въведените противоепидемични мерки на територията на страната с цел защита и опазване живота и здравето на гражданите. Утвърден литературен конкурс събира млади поети. Стара Загора ще бъде домакин на националния младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев. Вижте подробностите. Конкурсът е обичан и популярен сред младите автори от страната и се утвърдил през годините като необходимост за тяхното развитие. За много от участниците той е първо признание, първа публикация, първа стихосбирка. Националният младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев е наследник на богатите литературни традиции на Стара Загора. Неговата цел е да открива млади поетични дарования и да подпомага творческите им изяви. В конкурса могат да участват всички автори, навършили 14 и
не по-възрастни от 25 години към датата на отчитане на конкурса 29 октомври, които нямат издадена стихосбирка. Всеки кандидат има право да представи от 5 до 10 поетични творби. Конкурсните произведения се журират от утвърдени национални литературни творци и критици и от млади автори, лауреати на голямата награда от конкурса през изминали години. Първата награда е призът Златното яйце и издаване на самостоятелна първа стихосбирка. Втора и трета награда са парични премии, присъждат се и поощрителни награди. Резултатите от 38-я национален младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев ще бъдат обявени на гала вечер на отличените участници на 29 октомври. По традиция за участниците в конкурса се организира поетична работилница с участието на журито, която през настоящата година ще се проведе на 30 октомври. Конкурсната програма ще бъде изпратена на посочен от участника електронен адрес след 20 октомври. Творби на участниците се приемат до 30 септември на мейл на библиотека Родина или с препоръчена кореспонденция на адрес Стара Загора, булевард Руски 17, библиотека Родина. Стара Загора чества 184 години от рождението на Васил Левски, тържествен общоградски ритуал с поднасяне на венци и цветя пред паметника на героя ще се състои на 18 юли от 11 часа. На 18 юли 2021 година се навършват 184 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски. Община Стара Загора и Втора Тунжанска механизирана бригада организират тържествен общоградски ритуал с поднасяне на венци и цветя пред паметника на героя от 11 часа. В ритуала ще вземат участие възпитаниците на театрална школа «Жест» към Център за подкрепа на личностното развитие с ръководител Светла Тодорова и възпитаници на клуб «Философско писане» към Център за подкрепа на личностното развитие с ръководител Милена Иванова. Панихида пред паметника ще даде началото на честването, отслужено от отец Петър Радев и Старозагорското свещеничество. По-рано същия ден от 9 часа в Митрополитски храм Свети Димитър ще бъде отслужена за упокойна света литургия в памет на юрдиакон Игнатий. По повод 184 години от рождението на Васил Левски, музеен обект Хилендарски метох ще бъде отворен за посещение безплатно на 17 и 18 юли от 10 до 12.30 и от 13 до 18 часа. На 19 юли в Стара Загора отбелязваме Деня на възпоменание на жертвите православни християни, загинали при опожаряване на Стара Загора и Старозагорското клане през 1877 година. Как ще отдадем почет? На 19 юли в Стара Загора отбелязваме Деня на възпоменание на жертвите, православни християни, загинали при опожаряването на Стара Загора и Старозагорското клане през 1877 година. От 17 часа в Енорийски храм Света Троица ще се състои вечерна служба, а от 17.30 ще тръгне литийно шествие до мавзолей Косница 19 юли 1877, където от 18 часа свещеници ще отслужат за упокойна молитва в памет на загиналите при опожаряването на града Старозагорци. Събитието се организира от Община Стара Загора и Старозагорската света митрополия. По време на драматичните събития в града и района са избити над 14 000 българи. Повече от 1000 местни жители умират от глад и гонения. Отвлечени са над 10 000 млади жени, момчета и момичета. 500 деца събира детският музикално-фолклорен конкурс «Орфеево изворче» в Стара Загора. 21-я фестивал ще се проведе през уикенда, 17-18 юли. За 21-и път на 17 и 18 юли Стара Загора ще бъде домакин на националния детски музикално-фолклорен конкурс «Орфеево изворче». Конкурсната програма ще премине в две от залите на Регионален исторически музей. Тази година участие ще вземат 500 индивидуални изпълнители и камерни музикални състави с до 12 изпълнители на сцената. Официалното откриване ще бъде от 17 юли от 10 часа на сцената на Лапидариума в Регионалния исторически музей. И тази година за трета и четвърта възрастова група ще бъдат връчени годишни стипендии на Министерство на културата по програмата за мерките за закрила на деца с изявени дарби.
Талантите ще се борят и за индивидуални парични премии. Експертно жури ще отличи най-добрите три изпълнения във всяка възрастова група – златен, сребърен и бронзов медал. Награждаването на участниците ще се проведе след всяка възрастова група на открито на сцената на Лапидариума. През тази година, поради епидемиологичната обстановка, във форума няма да се допуска участието на танцови състави в конкурсната програма. Конкурсът се организира от Национален музикално-фолклорен съюз Орфеево Изворче с подкрепата на община Стара Загора. Завършваме с едно съобщение от ВИК. Водоснабдяване и канализация съобщава на гражданите, обществените и болнични заведения, предприятия и фирми, че във връзка с ремонтни дейности по обект разширение на улица Капитан Петко Войвода, в Стара Загора ще бъде спряно водоподаването на 14 юли от 9 до 17 часа в квартал Казански в следните участъци от магазин Била на юг до Калояновско шосе на изток до улица Армейска и на запад до улица Капитан Петко Войвода включително. С това се разделяме. Останете с програмата на телевизия Загора. Повече информация може да намерите на сайта ни zagoranews.bg. Приятна вечер!